Haide, dă-i dem! Haide, gas! Ai sigur v това клипче, драги приятели, ще стреляме патки. Аз имам домашна патка. Домашна патка, патица. Ще я застреляме на живо в стрим. И така нататък. И затова реших, че няма да слушам повече чалга. Музиката, която... Да. Между другото, пръста ме боли сега, да го написах. Добър ден. Значи, повече съм... сте против влизането на уши. В среща съм в момент. А, някой влезе при него. В среща съм. В среща съм. Среща съм. Да. А? Пухи, затвори вратата му. Да ми... А... Тука... Пак идват. Това е... Това е тако тия, бе, това е тако тия. Не, е спорически. Тише, бе. Какво? Аз се дишам много добре. Тише, бе. Колизиум, ти малко се съобразява, какво прекажеш? За какво да се съобразява, бе, маняк? Казахте, че филма не е исторически и ти се развика Колизиум, Молизиум и ти добре ли се? Изгледай си видеото там на неделко на стрима и виж какво на какво казах. Обясних ти 25 пъти, че има разлика между това. Ти няма какво да ми обясняваш на нещо, ти обясняваш да бъде работа, разбираш? Добре, това, че се, че моя сбереш нещо, пай теб глупав, не мен. Обясних ти 1000 пъти, че филма не е исторически, а базиран на исторически период. Дори продължава а ти повтаряш едно и също, филма не е исторически, филма не е исторически. Какво да направя? Как да не се изнерви човек, като се опитва да обясни на някой нещо, а той повтаря първото нещо напълно неадекватно. Как да се бъде някакъв разговор? Във филма имало колизиум, първият алгоритъм на такова аргумент беше във филма имало колизиум, това го правило исторически. Да, ако дише. Бях написал някакво есе и даткалката искаше батенце да ми го слага на... да го слага там на някаква... И тя го беше сложила на някаква стена, го беше залепила всички да четат с моето име лек. И искаше да участвам в някакъв конкурс с есето, дето съм го написал, а някак. И аз, естествено, трябваше да отида да се оплача на баща ми, защото няма как да ме развалят реномето на генгста. Ти лут ли си? Еми го кода. Да речем, сестра ми е това. Това ме питате, дали биха ебал, ако страна беше това. Ако страна ми е това и се надъха да ми пусне, дали ще я скипна или ще го бутна, братле. Това е въпроса. Дали ще го натабаня? Или ще я скипна, ако това е сестра ми. Братле, ще я изкъртя. Е, това ще кажа, това ми е отговора. Е, това ми е мъжествения надървен отговор. Ще и пръсна сестринския и гъз, братле. О, oh, yeah! Започваме с черния дроп, always. Игрен. Какво? Това сурово ли е, бе? Това сурово ли е, бе? Това сурово ли го еде, бе? Моя... Няма да въвържа, не е най-вкусно нещо. Моя... Не е най-лошо, като си главен хоб. Това е вредно, бе. Черния дроп има... гносоти в него, да? Ако не са... А! Колко си прост! Не, бе, чакай малко. Къде съм присягаш, ако пак... А, объркай, бе. Подай ми ги. Как са бъде, бе? Фокусирано ли? Подай ми ги. Фокусирано ли? Подай ми ги. Кона. Дай да си направя една снимка с тях, бе. Прост. Дай, подай, подай. Да. А! О! Черен! Ей, ние бе, бял. Я ми не, го не, подай, върни. Подай ми ги на мен. Дай ми ги на мен. Връщай ми. Взем. Абе, по това е луд. Я върни, Корк. Върни, върни. Я дай тук видя, бе. Грида са ми тайловете отгоре. Тоест, аз трябва по някакъв начин отгоре надолу да спусна стена. Аз нямам вариант да го направя по обратния начин. В смисъл, очевидно и аз не искам. Възможно е, ако си играл повече. Ей, ей, да ход! Я ми яш хуя, копале!
Мръсно куче на исляма, напусни чата ми и не се връщай никога. Където те видя на улицата, там ще те направя милионер от ферата на зъбките. Разбираш ли ме какво ти говоря? Значи падаш на колене, вадиш го и си го слагаш в устата и не задаваш въпрос. Мръсно куче на исляма ще ми казва, ако си играл повече време. Ей, копале! Копале! Ще те остава инвалид, където те видя ми го кажеш това, разбираш ли? Балоните. А, какво са балоните? Балоните са неща, изработени от гума, които се разтягат и мога ги нека да започваме с първия балон. Сега, след като е надут, е време да започнем да го дърпаме. Затова трябва много да внимаваме нашите в хола да не разберат, когато започнем да дърпаме с нас балона, да го изкараме през входната врата и да го дърпнем покрай тях. Защото... Кво? Не се дърпат така балони ли? Как се дърпат балони тогава? Аз виках, че ги фащаме и ги дърпаме. А, имаме експерт по балоните. Така, ти от колко години имаш опит с балоните? От 2 месеца, 3. Колко балони си дърпал най-много? Ами около 50-60 на ден. Това не мислиш ли, че е вредно за хората? Как би съветвал хората да взимат балони? Да не взимат балони, защото е вредно. Един я даже получил и отишъл в болница, другият е припаднал. Това ми е видеото в YouTube, бе! Само за балони, което дадат ми кап на палец, служете вътре ми надуйте балона. Слъж? И тук духаш. Стои се. Слъж, че тук е студено. Духаш, само говориш после. Не веднага, бабата, не ще. Това сега ще видите как се дъпат балони. Защото съм гладен, брат. Дърпава, бе, много яш ще дърпа, бе. Господине, добре ли сте? Вало! Някой му викне линейка, бързо. Чакайте, спира, не. На някой истински, обаче кой да хоснем? Е, тия манаци виждат някакви адекватни. О, яква е това. Има як контент, GTA, до скефа на GTA принцип. GTA и някакви е такива. Чай, че Ицо Лудия ми звъни. Ице Копеле. Ай, с Копеле. Кво става, брат? Не мога време, брат, моля ти си, че то... Да, е, малко ще ти пратя локация. Казах, че не знаех, чак до септември ще стоиш в Германия. А, сега се замислям, няма кеф чак толкова на GTA, реално. Марбос, има... Да, то е еврото, долара е горе, долу. Да, направи уайлд там. Фу! Фу! Колко бе? Това кво е бе? А трябва да дадем много ли? Или? Боже! Абе, вие виждате ли какво пише на екрана, бе, брат? А? О, Ива! Какво? Коста! Какво? О, Евга, Коста! Боже! Добре сме, ядем, брат. Ох, аз трябва да си изкъпам пак, брат. Поръчам си някакви бургери за 2 лея. Чайте, аз си взема нещо студено. Йо, Йо, that's it. You wanna show yourself on stream? Йо, what's up, guys? What up? Чукай, братле! Чукай! Много ги правя, брат. Много ги правя, хъркинг всичките. Леле, това голяма дупка. Леле. Да се бия и с една кирка. Дали виж, че е пука, не ми трябва друго. Пока. Дано всичко да е наред, Евга.
Симов, кой е, брат? Какви сте въпросителни, бе? Съпс? Весак, събни, бе. Простак. Кой им пишеш съпс? Разплаках се, майка му, дай, бе. За хората, които се чудят, кое е това видео с Black Razer, пишете удивител на New, брат. И... Това ми е последното видео, което съм качвал в